На 8 март 2025 година, по случай празника, група мъже или по-точно пораснали момчета, защото от друг вид мъже няма, решихме да направим това, в което мъжете са най-добри, а именно да пренебрегнем жените си, поне за през деня, и да отидем да караме картинг. Речено сторено. Намирате ни на писта Красна поляна в София, където, докато и говоря тези глупости, в момента бивам изпреварен от господин Никола Георгиев, и с оглед на това събитие реших да покарам след него, понеже единствената друга опция беше да спра, пък вече си бях платил. И няколко обиколки си проправяхме път заедно през трафика от нормални хора, които не са оставили минимум по едно БМВ пари по пистите, докато един от тези хора не реши да пресъздаде сцена от бързи яростни Токио Дрифт и като топлинна ракета да се вреже Никола на първи завой. За щастие и двамата бяха окей след случката и честно казано, това е нормален риск в професията на средностатистическия картинг джигит, каквито сме ние. И тогава си казах на ум, айде, минус един колега, едва ли ще успее да навакса дистанцията, и се фокусирах над следващия най-близък движещ се обект на хоризонта, който всъщност се оказа два обекта, Мишо и Сергей, които бяха в тежък дуел за първото място, като позиция на пистата поне. Не, че това имаше някакво значение, тъй като в тези сесии крайното класиране се определя от най-бързата обиколка, който е карал знае. Тук се опитах да вляза на Мишо на бързия десен завой. Той не знаеше, че се опитвам. Съответно ме блъсна лекичко, ама както видяхме, дигна ръка човека, така че му прощаваме. Ние сме мъже все пак и аз си казах на кого му пука кой е с най-бързата обиколка, пръв или кръв. Влизам и аз в боя, закачих се за тях и започнах да чакам с вещ в ръка да падне още някоя промоция и пак да стане зрелищна катастрофа, като тази на Ники на първи завой, и даже отиваме към него в момента. Обаче Мишо и Сергей са доста опитни пилоти и двамата, а не само Ники и човека, който го блъсна. Съответно това не се случи, поне за сега. Успях да вляза тук на Мишо от вътрешната страна на втори и на трети завой ми остави точно толкова място, колкото да мина, с малко гумите в чакъла, но строг, но справедлив. Това е положението. Държи си вътрешната страна човека и е много, много труден за изпреварване. Обаче пък поне става хубаво каране. Тук пак се опитвам да му се тикна лекичко. Пак разбирам, че е лоша идея и съответно изгубвам още някаква дистанция. В горе-долу е този момент разбрах, че моя картинг, сега пак ще почна да се оправдавам, няма как, знаете, състезатели сме. Трябва да се кажат всичките оправдания. Разбрах, че моят картинг на правите май не е баш толкова бърз, колкото на техните, обаче пък в завоите се държеше много добре и виждаме, въпреки че ми дръпнаха на правата, как сега и с помощта на тяхната битка почвам да ги настигам в завоите. Тук застигаме още един човек, който не взима лоши финансови решения и знаейки това за себе си, много мъдро се отдръпва вляво, за да ни направи път да ходим да се претрепваме спокойно. Горе-долу, както правят повечето нормални хора на пътя, като видят БМВ в задното огледало. Пак казвам, доста мъдро и зряло решение, така се прави. Но това не е клип за БМВ-та, да се върнем на темата. Видяхте как побутнах приятелски Мишо на есообразния завой, както ми се иска да направя с стотици хора по пътя за работа. Но, както гласеше оня виц, какво те спира да бъдеш себе си? Наказателния кодекс. За щастие обаче, той на пистата не важи. Там си има друг кодекс и вече ви го казах, пръв или кръв, който от Перник ще ме разбере. Не че аз съм по документи, ама по сърце да. Малко скучна обиколка, която отново мина без тежко ПТП, затова ви говоря глупости да не е скучно. И по същата причина решавам на втори завой пак да блъсна Мишо, този път по-силно и почти го пращам в гумите от външната страна на завоя, да си знае. За щастие обаче влакчето на смъртта, което сме образували тримата, застига нов, нищо не подозиращ човек и тук вече става интересно, понеже този човек наистина нищо не подозира и тук виждате как блокира Сергей доста сериозно.
И понеже аз много ги подозирам нещата и винаги гледам какво се случва пред мен, така ударих Мишо, че го пратих като шрапнел и резултатът от цялата работа е, че дължа и на двамата пари за рехабилитация. Обаче за късмет съм беден и единствено мога да се издължа с още удари по пистата. От цялата тази работа Мишо взе, че изпревари Сергей, най-съобразния завой, така че може да ми благодари все пак за удара. И нещата се промениха малко. Тук в тези влакчета, които си ги формираме, ако си пръв и ти се случи това, което видяхте, или направиш някоя грешка, или някой не те харесва така в този момент, много рязко може да станеш втори, трети, пети, последен и други такива приятни работи. Сергей обаче не е човек, който обича да гледа задни брои на картинги отблизо и едва ли е много доволен от втората позиция, така че от перфектната ми зрителска позиция виждам как търси всячески начин да си върне лидерството. Тук на бързия завой минава доста отляво, да се приготви за еската и в крайна сметка с много усилия успява да направи това, което аз исках, да се тикна от вътрешна страна преди късата права. Тук обаче, за да вземе завоя, се качи доста върху бордюра, беше почти изстрелян в гумите и съответно Мишо за малко да получи още един удар от мен, докато се опитва да му направи кръстосване. В крайна сметка върнахме се към старото разпределение на силите, обаче и Мишо не обича да гледа задни брони и естествено, че ще се тикне на първи завой. На това му се казва кръстосване. Решавам да подпомогна маневрата и да се опитам да се възползвам от боя им, като бивам възнаграден с няколко удара за това нещо. Опитам се и аз да направя едно кръстосване и почти се получава. Гума до гума сме тук, пътувайки към следващия нищо не подозиращ човек, който надявам се малко повече подозира от предния. Да видим сега какво се случва тук. Никой не е достатъчно близо за маневра, така че продължава тежката битка. Никой не иска да пусне кокала. Ето сега ще видите какво имах предвид за бързината на правите. На последните завои съм почти до броята на Мишо и до края на тая права са ми дръпнали 2 коли дистанция, въпреки че взехме почти същата траектория на излизане от последния завой. И пак няма кой знае какъв екшън и тази обиколка, но за щастие на вратовете на всички ни няма и нови катастрофи. Да не бързам много обаче с тия изказвания, понеже виждам в дистанцията как влакчето на смъртта доближава следващата гара и това винаги е нов потенциал, поне един човек да свърши в Пирогов. Тук за малко, тук за още по-малко. Добре, че ми поизчистиха пътя и всичко беше наред този път. Тук сега малко рязко се променя формата на продукцията, понеже се сетих, че имам семейство и трябва да ходя на работа и разчита на мен да изкарвам пари. Имам шеф, дето ще ми изкара, ако закъснея. Сигурно няма ми се кара, ама не е хубаво. Така че се пренасяме в колата по път за работа и продължаваме да коментираме клипчето. Опът тук стана някакво изпреварване. Аз се мъча на живо да не се блъсна, за разлика от пистата. Там се мъча да се блъсна и тук тримата в един завой. Много сериозно се опитваме да се блъснем. Мишо се опитва и успява да си извоюва първата позиция. Сергей много колегиално ми остава достатъчно дистанция, колкото да мина, даже малко повече. И от цялата тая работа, само да не блъснем някоя пешеходната пътека, виждаме тук отзаде как някой се присъединява към нас, някой, който не сме очаквали да бъде на линия, а именно Ники Георгиев, който взел, че се е завърнал при нас след всичките тези боища. Общо взето така се случват нещата. Ако много се бориш с другите в такива състезания, рано или късно тия, които са зад тебе, те застигат. И го виждаме вече ние на бронята и се опитва и даже скоро май ще успее
набутвани тук леко. Тук почти го видях. Сега горе-долу го виждам. И аз му оставам едва толкова място, колкото да мине, но човека ни прави номера от по-рано, защото не сме си научили урока и биваме изпреварени доста тежко. Тук почва да пече някакво слънце, сложим малко очилата, така. Супер, сега па нищо не виждам от това, дето коментирам. Направо положението е доста тежко, както виждате и на пистата, и на пътя. И задръстване има. Горе-долу нещата са същите, дали ще карате на пистата или на пътя, само че разликата са полицаите, така че най-добре да си карате тук на пистата, да не се притеснявате, че ще се случи нещо лошо. И то какво стана? Състезанието свърши. Хубава работа, ама българска, както се казва. Тук поздравяваме се с Мишо, всичко е наред, много хубаво каране, много добре се получиха нещата и сме доволни. Обаче, какво стана накрая? До никъде сме. Това стана накрая, така че не е толкова важно да се борите на пистата. Като свърши цялото състезание, отидате на мониторите. Борбата, въпреки че е станало хубаво клипче от нея, по друг начин ще рефлектира и може да сте 3, 5, 8 по време и така. Айде, чао, че много дупки, закъснявам за работа.